вдигат възрастта и стажа за пенсиониране от 1 януари. С колко и какви са причините, говорим си тук с икономиста Румен Галабинов и с Преслав Китипов, председател на Института по дипломирани финансови консултанти. Господин Китипов е на пряката ни линия. Здравейте! Да ви чуя. Добро утро! Здравейте! Добро утро. А господин Галабинов е тук при мен в студиото. Господа, какво следва от това вдигане на възрастта и стажа за пенсиониране? Поставя ли се на масата отново въпроса за дупката в НОИ? Изобщо какво следва? Това, което се прави, е в общи линии очаквано и обяснимо. Дигат се праговете, съответно минималния праг, заради минималната заплата 933 лева от следващата година. Дига се максималния праг, постепенно в годините и следващите три напред. Съответно, увеличаване възрастта за пенсиониране и увеличаване стажа за пенсиониране. Всички тези неща целят от една страна да постъпват повече пари в осигурителната система, от друга страна да се отлага съответно във времето новопенсионираните, нали, да се регулира процеса на новото пенсиониране. Обаче все още в България остава проблем така нареченото ранно пенсиониране. Доста хора продължават много рано да се пенсионират с различни професии и категории. И другото, което е, изобщо сега тук не става въпрос, аз не виждам и в макрорамката за следващите 3 години, да се обсъди дали да се увеличава осигурителната вноска, която плащат работодателя и служителя, когато си ги делят тия неща. И за това... На практика, дали да ни удържат на нас повече като служители? Точно така. И от работодателите и... също. Да. Но нашата... Това ние го усещаме по собствените си заплати, когато да. Ни се удържат. Това е доста болезнен въпрос. Той върви заедно и с въпроса да се обсъди дали да се увеличават и осигурителните вноски по здраве. По здравно осигуряване. Да, за здравните осигуровки сме говорили друг път с здравни експерти. Мнението е, че са най-ниските в Европа. Да, и има доста така становища, които казват, че трябва да се увеличава тази вноска. Има и много нездравно осигурени също така, но да не влизаме в тази тема, да бъдем конкретни по този въпрос. Господин Китипов, можеше ли да не се вдига този праг на възрастта и стаж за пенсиониране? И какво щеше да се случи тогава? И каква е целта всъщност на това? Всъщност, ако загледате това, което е предвидено в рамката до 37-ма година, действително става въпрос за нещо, което се знае от доста години насам, а именно, че до 2037-ма година възрастта на пенсиониране трябва да достигне до 65 годишна възраст и това е планово, може да се види в всяка една статистика и сайтът на НОИ включително. От тази гледна точка не можеше да не се вдигне, защото всичко това е заложено в средно и дългосрочните прогнози, включително в проектобюджетите на Националното обществено осигуряване. В този ред на мисли 65 годишната възраст в 2037 година ще бъде достигната недискриминационно, зависи от гледната точка, разбира се, както за жените, така и за мъжете, съответно 37 години за жените, 40 години за мъжете, трудов стаж. От това не можем да избягаме, ако няма някакви драстични законодателни промени. Що се отнася до анонса на вашето предаване, което направихте за така наречената дупка, ще използвам, защото това е жаргон в бюджета на Държавното обществено осигуряване, става въпрос за следното. Никъде, или да не кажа почти никъде, защото на мен ми е известно по света, няма Държавно обществено осигуряване, което да се самоподдържа. С други думи, тук не е толкова важно дали приходите на Държавното обществено осигуряване покриват разходите му. Не ги покриват, защото тази празнина се запълва от дотация от централния бюджет. И сега, когато това е така, нали, има едни такива обществени поверия, да ги кажем, че едва ли не, ще използвам пак думи, които не са точно прецизни по отношение на НОИ, дали щяло да фалира. Не, то не е фирма, че това да се случи. Ако погледнем в Гърция и Италия, разходите за пенсии са около 16-17% от брутния вътрешен продукт. При България това е около 8%. Виждате, че няма опасност за общественото осигуряване или по-точно за изплащането на пенсиите по първия стълб. Сега, да не се сравняваме, ви предлагам аз с Гърция, обаче и тук наистина възразявам, защото има много други показатели, по които
сме много по-различни, дори като размер на пенсиите и така нататък с Гърция. Хубаво е да говорим за механизми, от които можем да почерпим опит. Тук вече примера ви вероятно е удачен. Обаче, спомняте си, господин Кетипов, убеден съм в това, преди година и половина, може би, беше тази дискусия. Едни хора излязоха, обясниха как пенсионерите може да нямат пенсии след 2 месеца, да не им се изплатят пенсиите, понеже дупката в НОЕ е голяма и така нататък. Дайте сега да обясним на хората. Всъщност това просто една политическа риторика ли е удобна на политиците, или има от какво да се притесняваме и има какво да предвидим и да поправим, за да не се стигне до там, наистина тази дупка в НОЕ, ако има такава, защото слушайки ви, не съм убедена дали сте на мнение дали има или няма дупка, но да стигнем до момента, в който парите наистина да стигат и да няма такава риторика в медийното пространство. Дали ще има пенсии или няма да има пенсии? Съвсем определено мога да кажа, че пенсии ще има. И ако погледнем актюерските доклади на НОИ, за съжаление последният такъв е през 2019 година и с нетърпение чакаме да излезе по-съвременен, има една доста дългосрочна рамка, в която много добре се виждат всички показатели, които показват, че пенсии ще има. Това при нормално стечение на обстоятелствата и ако няма катаклизми, някакви съществени, говоря, извън съвсем обичайните, извън на политическия цикъл, пенсии ще има и всички могат да бъдат спокойни в това. Какъв е дефицитът? Какъв е дефицитът в НОИ, да? 24 милиарда ще бъдат изхарчени за пенсии, приходите са около 12 милиарда и се попълва от държавния бюджет. Сега това нещо нормално ли е или има нещо, което не е нормално и трябва да се притесняваме? Според мен това е напълно нормално. Защото, отново казвам, спрямо брутния вътрешен продукт, разходите за пенсии в България, и тук вече няма да сравнявам с държавите, които цитирах в момента, да, ще сравня с Германия, защото винаги е била еталон за това на къде се движим ние и какво гоним, също е с няколко процента над нашите, което означава, че ние и да вдигаме пенсиите, говоря номиналният размер, без така, да измерям в инфлация в момента, това означава, че нашата държава през осигуряването и през бюджета дългосрочно ще се справи с изплащането на пенсиите. Има една друга статистика, която излезе и е публикувана в сайта на Европейската комисия. И тук вече ще стигат ли пенсиите? Не, разбира се, че няма да стигат, защото коефициента на заместване е около 40%. Разбира се, за всеки това е различно, но тук може да говорим малко по-общо. За да може да се попълни тази дупка, но тук вече става въпрос за личната дупка на коефициент на заместване, от 40% до към 70%, колкото е нормата, следва всеки сам да си свърши тази работа. И тук идва отново статистиката на Европейската комисия и на Европейската статистика, където се казва, че германците, отново реферирам към тях, да, заделят около 20%, около 20% от разполагаемият си доход, за да могат да направят така нареченото отложено потребление и да си допълват своите доходи на старини. За нас, за съжаление, няма такава статистика, а за държавите, където вие правилно отбелязахте, че не бива да се сравняваме, тя е нула или отрицателна. Ето, добре, виждате, че всеки един от нас, слушам... Не, довършете си изречението, за да върна думата и на колегата ви тук в студиото. Да. Да, че всеки един от нас, освен да разчита на държавното обществено осигуряване, освен да разчита на вторият пенсионен стълб, освен да разчита и следва да разчита и на собственото си пенсионно осигуряване, било то през познатите ни механизми, да, като трети стълб на пенсионно-осигурителната система или сам. Последното, господин Кетипов, ми се струва обаче доста сложен процес с оглед и данните, с които боравим. Но да се надяваме, че всеки един от нас има мисъл за своите страни и наистина прави и необходимото, а не чака някой да осигури пенсията му и да се вдигат по този начин
така, критериите за пенсиониране и изобщо осигурителните вноски. Господин Галбинов, на няколко пъти дигнахте ръка и искахте да вземете отношение. Ако искате, кажете за дупката, защото тази дупка, прословута дупка в НОИ, значи, за която много говорят, то е ясно, колегата също го каза, че в последните години този дефицит се движи около 50%, да кажем. Тоест половината от средствата, които са необходимо за плащане на пенсии, идват от друго. Държавата ги превежда като дотация, като субсидия от други приходи, от данъци, такси, мита и така нататък, но не от осигурителни вноски, защото осигурителния модел може само на половината да се самоиздържа, останалата половина трябва да му помага държавата. Сега, тук има разлика все пак и в демографските, нали, показатели на България, сравнена с другите държави от Европейския съюз. България има доста плашеща демография от гледна точка на това, че се намалява броя на младите хора, на работещите хора. Вече са отнесени къмто неработещите и пенсионерите. Съотношението става 1:2, че даже вече ще клони 1:3 в годините напред. Тоест при това положение, разбира се, е много важно ние този модел да го усъвършенстваме и да го продължаваме. Затова казвам, че въпросът за здравноосигурителната вноска и пенсионноосигурителната вноска е много важен. Освен това, в България средната продължителност на живота е значително по-малко, отколкото в Гърция, в Италия и в Германия и в доста други държави. Тоест, в България хората, които могат да си ползват пенсията, образно казано, не я ползват много дълго време по начина, по който я ползват другите страни членки в Западна Европа. И за това ние трябва да помислим, тъй като тук със сигурност ние имаме и една допълнителна помощ, да кажем, която ни оказва в пенсионно-осигурителната система. Това са частните фондове. Така наречената втора пенсия за хората, които са родени след 1 януари 1960 година. Така че поне там има нещо допълнително, което ще може да се получава, макар и не много, но все пак е нещо. И как да го развиваме и занапред модела в рамките и на държавното обществено осигуряване, и на частното. Миналата седмица, ако не се лъжа, в студиото ни ваши колеги икономисти лансираха една хипотеза, пак подчертавам ясно хипотеза, че може да се посегне на частните фондове, оттам да се вземат пари, които да покриват този дефицит в НОИ. Възможно ли е? Допускате ли го? Господин Галбинов. Това би било възможно, ако има законодателна промяна в целия този модел. Тоест, трябва тук да се предприемат доста сериозни, нали, действия. Пак казвам, и като законодателство, и като изпълнителна власт, за да се позволи да се пипат тези пари. Тези пари, нали, ако някой ги разглежда като някакъв резерв, които държавата може да ги вземе и да ги премести. Не е така. Не е точно така, да. Не е точно така, още повече, че те са на такъв и, да кажем, смесен принцип, доброволно задължителен принцип, но при всички положения те са и част от личните, нали, спестявания, да, на хората, които са си направили, само че не в държавното обществено осигуряване, а в такива частни пенсионни фондове. Така, да, че тук също трябва да се пипа много внимателно. Добре, господин Китипов, на финал сме на нашия разговор. Финалните ви думи, ако искате, вземете отношение по това, което споделих току-що и което коментира господин Галбинов, тази хипотеза да се пипат парите от частните фондове, пенсионни фондове. Аз бих казал, че законодателят в момента е доста щедър в това отношение, давайки свобода на всеки един от нас да избира дали да се осигурява в доброволните фондове или не. Защото да, този принцип е задължителен и в началото на трудовия си стаж всеки избира или му се назначава, ако не е бил така дълновиден да си избере пенсионен фонд, но законодателят предвижда всеки от нас, ако пожелае и ако счете за целесъобразно, защото това е категорично индивидуално, индивидуални сметки трябва да се правят, дали да се осигурява само в държавното обществено осигуряване или да се осигурява и в универсален пенсионен фонд. И разбира се, че вторият стълб на осигурителната система има своето съществено значение и
отражение върху всеки един от нас и неговите пенсионни доходи. Благодаря ви, господин Китипов. Следващия път ви очаквам тук в студиото. Ще ми е драго да си говорим наживо, лице в лице, не от разстояние. Господин Галабинов, финално изречение от вас. Буквално едно изречение, наистина, защото влязохме във времето. Вижте, значи, понеже тези всичките неща, които сега ги обсъждаме, са свързани с бюджета за 2024 година и за макрорамката за следващите 3 години, доходите в България трябва да продължат да растат. Това е ясно. Ние имаме да догонваме средноевропейски доходи и като заплати, и като пенсии. Това мисля, че спор по темата няма. Няма. Така. От друга страна, по-скоро трябва да знаем каква е скоростта, с която го правиме, по какъв начин го правим, така че в общи линии да спазиме маастрихските критерии за 3% дефицит за членство в еврозоната и също това нещо да не действа проинфлационно, тоест, за да увеличаване на инфлацията, и колко която също е критерий за еврозоната. На защото това са двете основни цели. Еврозоната и Шенген. Всичко минава през призмата на нашето бъдещо членство там. Благодаря ви много, господин Галабинов. След малко ще се займем с темата, свързана с поскъпването на газа 7,5%. Това реши вчера Комисията за енергийно и водно регулиране. Регулаторът се произнесе. Само че, много любопитно, докато в България цената на газа скача, в Европа тя намалява, въпреки прогнозите за студено време. Господин Галабинов се усмихва, но след малко ще видим Петя Желева от Франция, която ще ни обясни защо пък там цената е толкова ниска. А пък Еленко Бошков, който е бивш заместник министър на енергетиката в служебния кабинет, последния на Румен Радев, ще ни каже защо пък у нас се увеличава и е по-висока тази цена. Спирам до тук, отиваме към една бърза реклама и продължаваме напред.